Ти си оставих ножа. Хелтинг. Днес с Весито трябваше да ходим да снимаме. И както обикновено се случва, вали. Сега моята задача е да измисля къде. Където не вали. Пък аз не съм добър в това. Така че ще ходим и ще наваля. Пък имах много хубави идеи, мамичката ми, за видео. И... Дали, хубави, не знам. Today sponsor is... This is awkward. Даже не знам дали на Fox. Защото тъпия Nikon няма флип дисплей. Та идеята беше да ходим на Синеморец, да видим кончетата, главно да снимаме и корабите там. Скъпата снимка. Трябва да поспре, то много духа. Много духа са, не мокриш целя. Не. Да, Лазгя. Малко е кофти. Ще снимаме на Nike.